Сега в студиото вече е шефът на Стопанската камера Радосвет Радев. Здравейте! Добре. Сега, кажете какво е отношението на бизнеса към тази прословута наредба 18 отложена, но видяхте докъде се стигна, до какви протести хората не могат да повярват ли? Какво се случва? Кажете, господин. Ами, Българска стопанска камера е на практика от първия ден в взаимоотношенията с администрацията и с браншовите организации, които са теоретично най-засегнати от измененията в наредбата. Отношенията на такъв триалог вече ги датирам към 18 месеца, деца казват, две човешки бременности. Да. Имаше в хода на преговорите най-различни нива на коопериране и на конфронтиране. И в интерес на истината, особено втората половина на миналата година, бяха постигнати доста сериозни промени и то в поставените от бизнеса позиции. И какво се първоначалната, редакция, вярвайте, на N18 беше наистина нещо страшно. И смятам, че точно заради усилията и на Стопанската камера, и на нейните експерти най-вече, наредбата продължава да се подобрява. Значи, това е много странно. Аз като юрист знам, че един правен акт се приема еднократно и той влиза в сила. А това е, може би, нормативният акт, който продължава да се ражда всеки следващ ден. Ако трябва да сме съвсем коректни към анонса от вчера, отлагането на наредба N18 с 6 месеца предвижда нови, половината от това време да бъде посветено на нови редакции, които да направят... Именно, то няма за какво друго да е. Да направят текстовете в тази наредба и изпълними. Наистина, някои от тях са, вярвайте ми, неизпълними. Освен, че ще натоварят финансово бизнеса, аз чух от хора, които разбират от тези неща, че тук става въпрос, че такъв софтуер се вкарва, който на практика може да шпионира. Нека да го кажем така. Значи, за софтуера, който може да шпионира, не ви е необходима наредба. Нали? Дайте си сметка, че е в момента... Ако наредба го въведете, е още по-сигурно. Дайте си сметка. Да. Вижте, то е много просто обяснението. Този софтуерен продукт, който докладва за оборотите в Националната агенция по приходите, има възможност да стигне и до продуктите, да кажем, в една госба, които ценово... Това с рецептата го оставете, според мен. Въпросът е да се шпионират фирми помежду си, да се дава информация на определени фирми. Така е, знаете, че това беше... Рецептите... Да, но примерно това беше патоса и той беше също разбран на същия този софтуер, който трябва да бъде задължителен и за личните лекари. GP-тата. На практика, аз през това нещо, ако примерно съм един служител по сигурността на застрахователна компания, която осигурява живото застраховане, аз през това нещо мога да разбера колко от 50 годишните в България трябва да плащат ниска застрахователна премия за живото застраховане или колко са високо рискови да откажа въобще да ги застраховат. Ама именно ето за този вид шпионаж, не в този, точно в тези неща са и настояването и на бизнеса да бъдат направени нещата до нивото на фиска. Вчера на срещата с премиера и с бизнеса стана една госпожа, собственик, между другото, на веригата Аванти. Не е реклама, просто за да мога да персонифицирам зададени въпрос. Тя буквално, смислово я цитирам, тя каза, аз не възразявам към целите на N18, но ако мой служител направи три грешки, т.е. една грешка на апарата, това значи, че вие ще ми затворите обекта. И може да изглежда смешно, но дискусията стана в това колко грешки може да направиш преди да ти затворят обект. Значи има голям проблем в тази наредба. Много логично е, че тя е отложена. Много логично е и искам да ви кажа, че заради това, че беше отложена, защото това беше все пак и мъжество да се отложи наредбата два дни преди нейното влизане в сила. При отлагането? Вярвайте ми, това по някакъв начин повлия протеста днес да бъде с тези хора. Вие знаете, че в края на деня вчера беше обявено, че протестът се отменя. И въпреки всичко... И въпреки всичко излязоха, представям си, ако не беше... Точно това искам да ви кажа, сега, че... Да, разбрах тезата ви. Е така един последен въпрос към нашия разговор. Обаче това напрежение, ето отложена наредба, протести, блокаж, напрежение и прочее, отделно това, което се случва с лотарията,
Вие сте специалист, понеже дълго време сте се занимавали с избори, колега журналист сте били дълго време. Кажете, усещате ли атмосфера, в която политическата игра може да се пренареди и да излязат нови политически играчи? Общо взето, това е като консервативния бульон. Нали? В него почват да се раждат новите субекти. Наистина, хората, дори тези, които вярват в лявото и в дясното и в либералното, те в момента са тотално разколебани, защото те почват да преживяват себе си като непредставени в менеджмента на държавата, в парламента, респективно в изпълнителната власт. И да, за съжаление, или за, да не знам, за шанс на демокрацията, това време предпоставя появата на нови политически проекти. И тук няма какво да крием. Те са видими. И това, което прави Слави Трифонов, за мен лично доста впечатляващата в момента амбиция на тази партия, която е регионална, Възраждане. Знаете, говори се и за онази формация на академиците Единение. Комитет Единение, да. Което излезе с много остра позиция. Тоест всичките тези неща предпоставят появата на нов субект, който да изразява енергията на обществото, което в момента не се чувства представено. Добре, сега ще ви прочета току-що. Колегите ми внесоха един лист с позиция на Нове Холдинг. Знаете какво се случва днес. Цял ден се занимават с арести, тараши, по домове, по офиси. Така, и какво е част от тази позиция? С досегашните си действия става очевидно, че държавата влиза в ролята на бухалка и за целта не се пестят средства. От измисления сигнал, послужил за формален повод за всички последвали активни мероприятия, казват отново, през приятие на първо четене законопроект за хазарта, който цели противоконституционно налагане на държавен монопол до репресивни акции на власти имащите срещу бизнеса и неговите собственици. Как гледате на това, което твърдят отново Холдинг? Ясните неща са, че българската конституция позволява хазарта да бъде опериран от частноправни субекти. Това е повече от ясно. Тоест, по конституция, по конституция е разрешено. Хазарта не е изключителна държавна... Казахте, че сте юрист. А разрешено ли да се вземе частен бизнес и да му се установи държавен монопол? Аз в едно мое изказване преди, може би повече от година, казах, че един от проблемите на прогнозируемостта на бизнес средата в България е, че бизнесът не е достатъчно защитен. И че от тая гледна точка държавата има безкрайно много органи, но не всички са с ефективни разпоредителни функции за защита на бизнеса. Това се случва, дори не попада в новините на медиите, по простата причина, че често пъти става въпрос за някакви маргинални стопански единици, но това се случва, това е възможно. От друга страна, ако ме питате мен е специално отношението ми като хазарт, към хазарта, то е като една от общо взето законово подчинените и регламентирани индустрии. И трябва да ви кажа, че България има нужда от нея. Хазарта... Говорят за милиарди. Да, но искам да ви кажа, че хазарта има тази привилегия, особено в страни, които са слабо развити икономически, че на практика казината по морето докарват пари, които са изкарани в шекели в Израел, в Турция, защото там е забранен. Вижте какво се случва. Така, Свиленград. Тоест от тази гледна точка непроизведени от самата държава България брутен вътрешен продукт, а е произведен в странство, идва по този начин. И от тази гледна точка това го казвам, защото тук трябва да се постъпи отговорно и държавнически. Затваряш хазарта. Такъв беше. Турция беше рай за хазарта. До идването на Ердоган. След това се намери аргумент в ислямската етика, че не трябва да има такъв. Да, хазарт, ние тук, и затвориха обаче, всички казина. Така, но ние, понеже сме светска държава, няма как да го затворим. Това казвам, че не трябва... Значи, поведението на Слон Стъкларски магазин е най-нежеланото. Благодаря за разговора.